Здравейте хора, аз съм на НДК с Ивчо там и в момента сега ще ви покажа какво мега готино става. Там има нещо готино, сега ще ви покажа. Спокойно, аз ще мина. Сега хора ще мина някакси. Хора, ето е НДК. Много е готино. Сега ще гледам да се вслушаме за тези хора, за да видим тея топ читат някакви такива. При попадане в обектива, лазерните лъчи биха могли да повредят устройството. Хора, има дронове, там също има. Ето и НДК. Друга снимка или там каквото е. Ето има и лазъри. Има дим. Има дим. Хора, има и ето така. Ето и НДК. Ето гледайте. Не се виждам, но е много готино. Хора, има някакви тук духове. Хора, погледнете дъга! Хора, много е готино. Цията е на ваша отговорност. При попадане в... Хора, много е готино. Видите, може да се държи.
харесва влога. Хора, сега отиваме към, може би, следващата дестинация. Хора, отиваме към следващите дестинации, гледайте до края. И мамо, ако гледаш този влог и тате, направо това ще е на якия влог. Хора, пътеката, във вълшебната пътеката на мечтите. Сега, в този момент, пожелайте си нещо. Обичам се! Хора, погледнете каква готина пътека. Само искам да видите. Готина пътека. Погледнете каква готина пътека. Кейти надясно парче. Ето тук пътеката е много голяма. Много е готино, хора. Който е тук направо... Ето, има и още пътека. Хора, ендека ето пак. Хора, ето ги фонтаните. Ето ви още казах. Там хора е Виенското, а там има някакво светещо. Хора, има мега готина песен.